the trap like whoa, yeah. Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дензи Демоджи Про и днес реших да направя видеоклип как играя на Competitive Machine Inferno. Както виждате ги водим. И така, нека започваме. Аз ще играя само с Desert Eagle, тъй като те са стрибота. Аз играя само с Only Desert Eagle. Опа! Охо! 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 Сука. Ту MLG. Не. Този цепи само с електрошокър, гледа. Сука! Да, ние сме с два бота. Какво? Ние сме с два бота. Кога? Не. Кой е този? Този. Постави. Ако се чуете, за първи път това е webcam. Това е webcam клип. И докато сигурно ще бъдат webcam видео. Ако събера над 5 лайка, всички ще бъдат с webcam. Ако събера над 5. Това да ви се гласа. Ти ли бе? Ти ли бе? Вдъхновение, брат. Вдъхнявам се от музата си. Надявам се да победим. И да ранката. Hot on this up. Охо. Курец, Янко! Курец, Янко! Ей, help! Help! Еее! MLG, брат. Стреснах се. И на ран къпнах. Няма да ми даде и бонус. И така, потребители на YouTube, ако ви е харесал днешния клип, дайте лайк или subscribe, ако нещо не ви е харесало, напишете в коментарите и до нови срещи!